Добро утро, колеги! Тук сме в Военно-медицинска академия, за да говорим точно за това. За това какви опасности могат да дебнат през лятото и кои са опасните неща, на които наистина трябва да обърнем внимание и в никакъв случай да не се самолекуваме. До мен е доктор Перчемлиева, тя е началник на токсикологията в ВМА. С нея ще говорим за това колко са опасни ухапванията от пчели и от други насекоми. Добро утро! Добре. Само да коригирам, аз съм началник отделение на токсикологията, си имаме професор началник. Колко опасно ухапванията от оси, от пчели и от всякакви други такива жилищи насекоми през лятото? По принцип е много често срещано явление, има няколко варианта. Първо, насекомото, което е контакт с пациента и мястото, където е самото ожилване. Говориме за оси, пчели, по-рядко вече така наречените стършели и, както описват моите пациенти, малки черни мушички, които никой не може да каже как точно се казват, нито пък имаме идея за какво става въпрос. Те пристигат при нас с готовия ефект. Ако пациентът е алергичен, тогава може на место, където е ожилен, независимо от това дали е ожилен на ръка, крак, лице, може да направи алергичен шок, който се развива за много кратко време, в рамките на 10 минути, защото на практика едно ожилване от насекомо се равнява на директно инжекционно вкарване на една отровна нокса и ако пациентът е алергичен, тя веднага действа на целия организъм. Ако обаче не е алергичен и това ожилване е в областта някъде на лицето, говориме за устни, говориме за близо до гърлото, включително сме имали случаи, когато са ухапани в областта на езика. Развива се много бързо, за кратко време отток, който независимо, че пациента не е алергичен, може да доведе до механично задушаване. Като в такива случаи, по същия начин е животозастрашаващо състояние една такава ситуация. По-честия вариант е, когато те са ожилени, охапани от някакви насекоми или някакви малки животинки, които не могат да опишат, по крайниците е най-честия срещания вариант. Значи, напоследък, последните 5, бих казала 8-10 години, се наблюдава много драматична локална реакция, която аз съм токсиколог от 25 години, не съм го наблюдавала преди това. Лично аз нямам обяснение за ситуацията. Може би горещините, които водят до концентрация на токсичната нокса, говориме за самото животно, което концентрира отровата, получава се силна болка, парене, отток и зачервяване локално на мястото, което в последствие обхваща останалата част от крайника и околни тъкани, включително и регионални лимфни възли, които в случая изпълняват една защитна функция. Идеята е, че те се опитват да спрат възпалението и затова те отреагират, което е добрия вариант. Повечето от пациентите, които попадат при нас, са или алергични, които правят обща реакция, или такива, които са опитвали да се лекуват. Масово явление, отивам в аптеката, купувам си лекарство, казват ми, дори не се обръщат към GP-то. След което, след 2-3 дни самолечение, виждат, че нещата вече стават все по-зле, обхващат се по-големи площи и вече попадат при нас. Където, при адекватна терапия от наша страна, ги извеждаме за няколко дни от това състояние. Какво се получава с човек, който е алергичен към охапване, но примерно е в планината или някъде на място, където не може да веднага да потърси помощ от GP-то си? Какво става с такива хора и какъв е съветът към не само към тях, но и хората с тях? Повечето от тези хора, ако не е за първи път да получават такава ситуация, са запознати, че са алергични. Те са подготвени от самия лекар, там GP или ще бъде алерголог. Някои пъти ние самите даваме напътствия и рецепти съответно. Основното, което е, си носят задължително ампули с урбазон с тях. Когато се е по-голяма група, тя има медицинско лице, което може да постави тази ампула веднага на место. Ако се касае за крайник, може да се пристегне крайника над мястото на ожилването, макар че това е много относително. Но
Примерно, нали, може да се направи такава превръзка, няма да навреди за кратко период от време, примерно за половин един час, не повече, с отпускания периодични. Студен компрес на място, за да се спре отока, но ако направи шок, ако срине хемодинамика, както казваме ние, нали, с колапс, тогава вече в легнало положение максимално бързо медицинска помощ. В момента някои от пациентите по съвет на лекарите се носят в себе си адреналин, който е шприц-ампули, които се правят в определен начин и определени дози. Имали сме такива пациенти, които са самоподготвени и попадат при нас. Но това е само по лекарско предписание при точни, стриктни показания. Защото самия адреналин, той спасява човешки живот, но той може и да убие човек. Така че пациента трябва да е много добре подготвен и да му е обяснено точно какво да направи в тази ситуация. И след като го сложат в легнало положение и видят, че нещата не вървят, максимално бързо просто трябва да се насочи към най-близкото здравно заведение. Спешна помощ. При всички случаи съвета е да не се самолекуват хората, но как, например, се установява това, че човек е алергичен? Правят се изследвания или как се установява всъщност? Клиничната картина е първият признак. Ако един човек, който е ожилен от някакво насекомо или уса, пчела, не винаги може да определим от какво, ние виждаме крайния резултат, само все пак, и прояви генерализирана реакция, изразяваща се в обриви, оттоци на лицето, стягане в гърлото, отток на гърлото, задух, това значи, че той има обща някаква реакция, прави към някакво насекомо. С тази функция се занимават алерголозите. След като ние приключиме с лечението на пациента, той се насочва към алерголог за уточняване на вида алергия и за евентуално някаква профилактична терапия. Последен въпрос. От общо 10 пациенти, например, знам, че е грубо казано, колко от тях остават за лечение при вас? Тези, които идват при нас, обикновено вече са се пробвали да се самолекуват, изключая тези, които знаят, че са алергични, те моментално пристигат при нас, преди още пълната изява на клиничната картина. 2/3 от тях приемаме. Защото вече, като са изчакали няколко дни, те имат локална тежка реакция с засягане на околни тъкани, където трябва да се включи специфична терапия. И тя трябва да бъде венозна. Пациента, който отказва болнично лечение, се подписва, той има право на такова мнение, обяснява му се какво трябва да направи вкъщи и му се пише рецепта, но с неговото решение. Иначе решението на лекаря е в такива случаи хоспитализиране. Благодаря ви много, доктор Перчемлиева. Разбрахте, уважаеми зрители и колеги, по никакъв начин не стигайте до самолекуване, охапванията на насекомите са особено опасни в последните 5-6 години. Затова, ако имате така съмнения, дори най-малки съмнения за това какво ви охапало и въобще каква реакция така предизвиква вас, задължително се обърнете към лекари. Чухте и съветите на лекаря за това, че когато сте в планината, задължително обръщайте внимание, задължително не неглижирайте каквото и да е охапване от каквото и да е насекомо. Това е от Военно-медицинска академия. Колеги, към вас.